Време е сега да погледнем и към синоптичната карта и да влезем в детайлите. Колко ще натрупа в очакването за студяване и очаквания сняг, ще ни каже професор Ачев. На фона на нищото, добро утро, което беше до сега, ще натрупа много. Наистина ще натрупа много. Това е втората така синоптична обстановка, за която във вторник говорихме и обърнахме специално внимание на нея. Това са двете карти. Това е днеска на обед. Ето го тук този циклон, който вече е доста се замогнал, ниско атмосферно налягане и ще мине по така наречения от нас класически път. Значи очаква ни всичко. Дъжд, сняг, поледица, виелици. Абе, една бърканичка тотална на цялата страна. Той ще се придвижи към Солун. Днес по обедно време ще бъде там. След което през проливите, точно като някой ферибот, ще мине покрай крайбрежието и в неделя ще достигне още по-ниски стойности в центъра, което означава, че тук вятъра в неговата западна половина, където попада България, България ще бъде тук, ще бъде много, много силен. Няма да има такива обаче големи вълни, поне за сега в морето. 4-5 метра, но в централната част на Черно море, по крайбрежието предполагам, че не повече от 2 метра. Но снеговалежът ще бъде тотален навсякъде и единствено само югоизточна България от Бургас, Хасково, някъде този ареал, снежната покривка ще бъде символична. На другите места 5-10. София може да видим и 15 сантиметра. Това е на американския модел, който прогнозира височината на снежната покривка, това до края на неделният ден. Това е сантиметри. Това е сантиметри. Балкана, не дай си Боже да беше финчове, ще да бъде много тежко положението. Той е по-посен, обаче, отколкото нашият европейският модел, който дава още повече сняг, особено в Североизток, което е напълно възможно да се осъществи. Не искам да плаша никой, но по проходите ще бъде тежко и ако на някой не му се налага някъде да пътува до неделя, тази събота и неделя, събота по-става, но неделя вече ще бъде още по-осложнена обстановката. По-добре е да си остане в къщи и да го отложи. Макар че службите би трябвало вече да имат не едно, ами три на ум и да си вземат нещата в ръцете още в самото начало. Те имат и значи идва зимна обстановка и времето ще става все по-сложно. Ние правим едно прехвърляне точно към ситуационния център, където е Йоана Бончева. Включваме сега наживо в нашия ефир. Йоана, добро утро. Добро утро. Както вече разбрахме, из цялата страна ще вали сняг. Затова ние се намираме в Националния оперативен център, заедно с инспектор Ангел Ангелов, който сега ще ни каже каква е ситуацията към момента. Здравейте! Здравейте! Към момента ситуацията е, положението е спокойно. В Национален оперативен център на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението денонощно се следи за оперативната обстановка в цялата страна. Както виждате зад мен на тази карта. Нека кажем, колко случая има в момента? В момента има два случая. Един пожар и една техническа помощ. Като участват два пожарни автомобила с 8 служители. Как пристигат при вас сигналите? Сигналите при нас пристигат през националната система за спешни повиквания 112. И как реагирате всъщност? Реагираме своевременно. При всеки случай възможно най-бързо се реагира. Миналата седмица имаше натрупвания в Шумен и Варна. Тогава как реагирахте? Смятам, че колегите се справиха доста добре. Беше изкарана цялата налична техника, дори високопроходимата верижна техника. Смятам, че се справиха доста добре. Добре, всъщност да кажем какви мерки се взимат, когато знаем, че идват такива кодове, валежи? В нашия оперативен център пристига информация за метеорологичната обстановка от НИМХ и от ВВС. Прави се анализ и ако има, по-точно ако се очакват някакви опасни явления,
се изготвят предупредителни писма до областните управители, до областните дирекции на МВР, до нашите регионални дирекции с конкретни указания. Добре, и да кажем на хората как да, как да се предпазват, какво да носят със себе си? В случай като пътуват или... Да, когато пътуват. Да. Да бъдат, когато тръгнат на път, да техните автомобили да са подготвени за зимни условия. Преди да тръгнат, пак казвам, на път, да се информират за пътната обстановка. Могат да я намерят на официалната страница на, на АПИ и след това да тръгват, ако решат. Много ви благодаря. Това са съветите от експертите. Бъдете внимателни при шофиране и това е от нас, колеги. Йоана, благодарим ти. Професоре, надяваме се, че има координация между прогнозите на Националния институт по метеорология и хидрология и тези хора в ситуационния център. Би трябвало да бъде и то директно, много бързо, обновяващо се на всеки час, но най-хубавото, което каза Стаси, гледайте ни събота и неделя, ние ще бъдем наживо и конкретната информация веднага ще стига до вас, което е най-добрето. Иначе, сега, естествено, ще тръгне с колата си добре оборудвана, което е нормално, и ще слушаш радио и телевизия, за да видиш каква ще е обстановката. Но обстановката е следната. Днеска топло време в София, над нормено, и то доста над нормено, нищо, че има мъгла, нищо, че е малко хлъзгаво. 20 мм повече започва да вали при нас някъде малко преди полунощ в София. От запад започва процеса за силен дъжд, доста плътен, с висок интензитет. И към събота след обед, а може и малко по-рано, ще го обърне на сняг. Отначало ще бъде смесен валежа, след което той ще бъде само с сняг и един хубав вятър. Тоест, ще виждаш как снега лека по лека се носи, та се нарича откос, се носи в някаква определена посока. Ето го този неделен ден, за който говорим, евентуално мразови ден. Значи, освен бутушки, и ръкавичка, и шапка, и качулката, и шала завързан така, точно като... Най-добре е чаша вино и до камината. А това е пък най-добрия вариант за релакс, точно в този момент и от понеделник нататък вече сме си на работа. Студено време за началото, за края на ноември месец и за началото на декември очертава се една сравнително нормална зимна обстановка. И ако всички мерки са взети, нямам основания нито за паника, нито за някакво голямо притеснение. Просто всеки трябва да си свърши работа. Витиня е ключово място за хората, които пътуват от едната част на България към другата. Гледах дали Витиня, дали да бъде Шипка, но Витиня... За това става дума. Дъжд, сняг. Сняг, дъжд, горе, това е 970 метра. Това малко по-ниско е магистралата. Ще бъде шарено. Особено до двата тунела, които в момента се ремонтират. И нататъка говориме за хлъзгово време. Трябва малко да се внимава. До сега свикнахме на сухо. Понижете скоростта, резките движения с волан, с педали, тези резки спирания и тръгвания, бавничко, много меко да се управлява. Плодив, към Пловдив. Е, Пловдив, както винаги си е по-топличко, но и пловдивчани. Тук малко, така, швейцарските колеги малко не познават, макар че са доста планинска държава, не познават спецификата на Пловдив. Не вярвам чак 20 см да стигне, но и пловдичани ще видят снежна покривка, сравнително хладно и студено време. Навсякъде ще вали, след което ни очаква едно слабичко затопляне, което 10-12 градуса температура максимална. Деня стана много малък. За много кратка част от времето ще бъде толкова топло. И слънцето е малко, като гледам. И тук го няма въобще слънцето, защото това е следващия пореден циклон, за който моделите още се колебаят и нямат единно мнение. Стара Загора, вървиме към морето, почти същото положение. Събота и в неделя вятъра. Вятъра заедно с валежа ще създаде тази опасна така обстановка, с която хората трябва да внимават. Казахте, вървим към морето и тъй като не може да стигнем по Хемус до морето, стигаме по Тракия от Бургас към Варна.
Варна съм извадил точно заради тези така хубави... Това е силен вятър. Силен вятър. 50-100 км в час. В неделя казах, че центъра на циклона ще бъде в делтата на Дунава. И там изобарите, тези хектопаскалите, където определят и силата на вятъра, ще бъдат най-близко една до друга, в резултат на което ще има силен вятър. Но за сега не мисля, че ще има по крайбрежието някакви сериозни порази. Така се очертава движението на циклона. Иначе ветровито време. От петък до следващата сряда много вятър и много дъжд в Варна. А може и да видят и снежинка. Хората си чакат и във Велико Търново да видят какво ще е времето и петък. Ами във Велико Търново си чакат едни, не една, не две снежинки, ами 20 см снежинки. Напълно нормално. При този вятър ще се образуват едни много хубави преспи, особено на тези места, които са чувствителни. Обикновено всички знаят къде са, там ще се натрупа и малкото сняг ще се натрупа и ще има проблеми, така че по-тежката техника трябва да бъде на лице. Започва с много топло време, това за което говорихме, 15 градуса, 7-8 падане и отново още 5-6 до неделята, където след което вече започва това едно никакво ноеврийско, декемврийско време и сняг, и дъжд, лапавица, както му казват. Плевен, представителите на континенталния климат на Северна България, доста рязко ще се понижи температурата от днес за събота и вечерта ще се обърне и валежа в вид на сняг. След което очакваме, този процес е почти ясен. Няма какво да го коментираме. Просто утре ще трябва само да съобщавате данните. Докато вторник и сряда също е интересен проблема. Какво ще се случи и дали няма да бъде поредният снежен циклон за България? Професоре, благодарим ви. Изпращаме този месец с някакви доста по-ниски температури. А как изпращаме пък годината чисто електорално, ще научим след минути.